Guvernul bulgar a demisionat după săptămâni de manifestări masive. Anunțul a venit chiar din partea fostului premier, în urma protestului antiguvernamental care a strâns zeci de mii de oameni la Sofia, dar și în alte orașe din țară. Fostul șef de guvern a motivat decizia prin pierderea sprijinului politic și prin nevoia de a restabili încrederea oamenilor. Demisia vine cu puțin timp înainte ca țara să adere la zona euro, se întâmplă chiar la 1 ianuarie, și tot demisia a venit în momentul în care în Parlament chiar se pregătea o moțiune de cenzură. Nemulțumirile oamenilor, în schimb, au început încă din noiembrie, când cabinetul de la Sofia a încercat să adopte în procedură accelerată bugetul pentru anul viitor și vorbim despre primul în monedă europeană. Proiectul care prevede majorări de impozite și cotizații sociale a fost în cele din urmă retras. Cabinetul s-a format în ianuarie, după 7 runde de alegeri în mai puțin de 4 ani. Нашата коалиция се събра, обсъди настоящия момент, предизвикателствата, пред които сме изправени, и решенията, които отговорно трябва да вземем. Ние нямаме съмнение, че на предстоящият за гласуване вод на недоверие, правителството за 6-ти път ще получи подкрепа и водът на недоверие няма да бъде успешен. Независимо от това, за нас решенията на Народното събрание имат смисъл тогава, когато изразяват волята на суверена. Затова и въпроси за легитимността и други теми се обсъждат през последните дни. Нашето желание е да бъдем на нивото на това, което очаква обществото. Ние, както заявихме нееднократно, чуваме гласа на гражданите, които протестират срещу управлението. За оставката глас издигнаха и млади, и стари, хора от различни етноси, от различни религии. Затова тази гражданска енергия трябва да бъде подкрепена и трябва да бъде поощрена. Преди гласуването на вота на доверие, днес правителството подава оставка.